Добро утро, точно в 8. Вие сте с новините по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Среща на върха на лидерите на страните от Европейския съюз се провежда днес и утре в Брюксел. Преди срещата европейските лидери ще разговарят с колегите си от страните от Западните Балкани. Северна Македония и Албания очакват българската позиция по френското предложение за започване на преговори за членство с двете страни. Очаква се в срещата да участва премиерът в оставка Кирил Петков. Европейските лидери ще трябва да решат дали да предоставят статут на кандидат член на Украина и Молдова, какво ще бъде и европейското бъдеще на Грузия. Те ще обсъдят и различните измерения на руската военна агресия срещу Украина, както и продължаващата подкрепа за украинската страна. Утре лидерите разглеждат икономическите въпроси, както и препоръките от конференцията за бъдещето на Европа, една от които е да бъде премахнато гласуването с единодушие по външнополитическите въпроси и решенията да се приемат с квалифицирано мнозинство. Външната комисия в Народното събрание днес заседава за преговорните документи с Република Северна Македония, както и по така нареченото френско предложение. Стана ясно, че ГЕРБ и ДПС подкрепят предложението на френското председателство на Съвета на Европейския съюз. Външният министър в оставка Теодора Генчовска представи проектът на протокол, по който София и Скопие са преговаряли. Той не е подписан от нито една от двете страни. Документът предвижда две години след подписването му да бъдат отразени в учебници по история текстовете, по които историческата комисия вече е намерила компромис, а до една година да бъде намерена формула за средновековието. До евентуалното влизане на Скопие в Европейския съюз, всички спорни исторически периоди да бъдат изчистени. Има мерки за езика на омразата, паметниците, правата на българите и реабилитация на жертвите на югославския комунистически режим. Протестна акция пред Народното събрание, но не с политически, а с икономически искания. Организатори са от КНСБ, които разпъват палатка пред северния вход на парламента. Те настояват за повишаване на минималната работна заплата на 760 лева и повече пари за работещите в бюджетната сфера, като увеличението да е поне с 15%. Синдикалната организация възнамерява да запознае с предложенията си депутатите в Народното събрание. Днес е крайният срок за внасяне на предложения преди второто гласуване на актуализацията на бюджета. Френският президент Емануел Макрон отхвърли възможността за съставането на правителство на националното единство и призова за компромиси, за да се избегне политическа парализа. Това е първото телевизионно изявление на Макрон след парламентарните избори, на които неговата коалиция загуби пълно мнозинство в националното събрание и това поставя неизвестни пред прокарването на закони и реформи. Макрон призова за надпартиен консенсус за сформирането на работещото мнозинство. Президентът на Франция посочи още, че през следващите два дни ще представлява страната си на срещата на върха на Европейския съюз и добави, че партийните лидери трябва да решат колко далеч са готови да стигнат. От своя страна лидерът на опозицията Жан-Люк Меланшон определи като напразни призивите за компромис. А сега останете с прогнозата за времето по Българската национална телевизия с Тодор Беров.